140 години дипломатически отношения, това не е малко, но не е и толкова много. Въпреки това, отношенията между България и Австрия датират няколко години преди, няколко десетилетия преди установяването на официалните отношения между двете държави. Нека да си спомним общата история, нека да си спомним за първия български княз след освобождението, Александър фон Батенберг, нека да си спомним за хилядите българи, които са учили в Австрия и след това са внасили в България знания и умения. Нека си спомним за всичките австрийски архитекти, които са проектирали в София и в Русе и в цяла България сгради и са ги строили. Не случайно Русе се казва Малката Виена. Нека да си спомним за българските пък градинари, които са внесли зеленчукопроизводството в Австрия и до ден днешен властват по пазарите на Австрия, на цяла Австрия. Нека да си спомним и за българските художници, за българските артисти, музиканти, певци, които, без които австрийската културна сцена не може и не може да съществува. Така че отношенията между нашите две страни са на много високо равнище, постоянен активен политически диалог, постоянни размени на официални делегации. Ето сега, в края на годината, предстои и върха в политическите отношения президента да пристигне в Австрия. Отношенията между двете страни са отлични. Българската, младата българска държава сключва с Белгия договор за дипломатически отношения през 140 години. Създателите на Търновската конституция са били вдъхновени от Белгийската конституция, която е била нова, млада държава по това време и са заимствали голяма част от нея, както и девиза Съединението прави силата. Белгия изиграла много важна роля в социално-икономическия живот на България. В началото на 20 век те допринасят за изграждането на модерната индустрия в България. Може би малко известни факти са, че първите захарни фабрики в Русия и София са дело на белгийски инвестиции. Също така първата електрическа компания, първите трамваи са белгийско производство, както и първата кибритена фабрика в Костенец. Много български интелектуалци са получили образованието си в Белгия, предимно в Лиеж. България активно е присъствала в живота на Белгия и тогава и сега. Участвала е в експото в Лиеж 1905 година, а в момента мога да кажа, че има отново засилен интерес на белгийски инвеститори към България. 2017 беше осъществена голяма сделка от една от големите белгийски компании, т.е. финансова институция, която купи три български такива, което показва интереса на предприемачи и инвеститори в България. Мога да кажа, че отношенията между хората също са отлични. В Белгия работят много българи, но има и много писатели, музиканти, артисти, които творят и живеят там. Великобритания е била, е и ще продължи да бъде един ключов играч, глобален играч в системата на международните отношения. За нас, българите, от изключително значение, че през тези 140 години ние сме имали различни периоди в комуникацията си с Великобритания, но днес ние сме съюзници. Ние сме съюзници в НАТО и споделяме едни и същи, бих казал, европейски ценности. Защото, когато се говори днес за Великобритания, очевидно не можем да избегнем темата за Брекзит. Винаги настроението, с което говорим за Брекзит, е различно. Ние не можем да бъдем щастливи, че те напускат Европейския съюз, но сме длъжни да уважим желанието и волята на народите на Великобритания. И не трябва да забравяме, че Великобритания напуска Европейския съюз, но не и Европа. Тоест ние продължаваме да бъдем част от тази общност, която споделя общи ценности. Не трябва да забравяме също така, че имаме и българско присъствие в Великобритания. Става дума за вероятно 110-120 хиляди души, възрастно население. Децата е по-трудно да бъдат държани на отчет, които по един или друг начин реализират своите трудови така, желания, амбиции в Великобритания и могат да бъдат засегнати от евентуалните опции на реализация на Брекзит. Ние следиме това с голямо внимание. Но естествено, преди всичко сме обърнати към бъдещето на своите отношения с тази ключова европейска държава, като за нас икономическото ни сътрудничество е от много голямо значение. Смятаме, че предвид потенциала на Великобритания, а и растящия потенциал на България, нивото на нашите търговски отношения, макар и добро, е, бих казал, недостатъчно. 1 милиард
милиарди, 200 милиона стокообмен е нещо, което може да бъде подобрено. Същото се отнася и за британските инвестиции в България, които не са достатъчни. Имаме готовност да продължим да работим заедно. Една кръгла годишнина, разбира се, изкушава към равносметка. Когато става дума за 140 годишна история на българо-германските отношения, трябва веднага да кажем, че това е една сложна, наситена история и в исторически план изпълнена с много драматизъм. Ако само споменем двете световни войни, разделението на Европа, разделението на Германия, можем да си представим, че наистина това са едни сложни отношения. Същевременно, традиционно, България и Германия са много близки, много свързани. Част от нашата културно-историческа традиция е свързана с културата, образователната система на Германия. И това, разбира се, винаги е един мост, един потенциал. Ако говорим за сегашното състояние на отношенията, ние не случайно и не като клише казваме, че това са стратегически отношения. Стратегически отношения на съюзници в НАТО, на партньори в Европейския съюз и в чисто двустранен план едно изключително динамично възходящо сътрудничество. Последните 30-тина години наистина са един непрестанен възход и прогрес във всички области. Така че по-скоро трябва да мислим за потенциала, за бъдещето, за перспективите. Смятам, че те са отлични. Последните няколко години ни дават изключително голяма увереност в това, защото така цифрите говорят сами за себе си, но след като ние успяхме да минем бариерата от 8 милиарда евро стокообмен, при това с положително салдо за България, с една страна като Германия, която е експортен световен шампион, това означава много и разбира се, българската общност в Германия, германската в България, това също е един жив мост. България и Италия са страни с богато културно наследство и много допирни точки в историческото си минало поради своята географска и цивилизационна близост. Аналите сочат, че още през 7 век българи са населявали Апенинския полуостров, когато хан Алцек прибивава на територията на днешната област Кампания. Редно е да отбележиме, че в Италия, в Рим, са творили братята Кирил и Методи. Да не забравяме, че те са били приети от папа Адриан II, който признава и освещава светите писания на славено български език. Папа Йоан Павел II през 1980 година и обявява за небесни съпокровители на Европа. Редно е да отбележиме, че капитан Петко Войвода и други 66 българи участват в гарибалдийското движение. Отношенията, мога да кажа, че са повече от отлични. През последните години, знаете, имаме изключително добри и ефективни партньорски отношения, както в рамките на Европейския съюз, така и в НАТО. Италия е втория наш търговски партньор. Да не забравяме и културната област, да отбележим тук уникалните наши оперни певци Юзелев, Геуров, Борис Христов, Райна Кабаеванска, Гена Димитрова. А тази година още повече. Две столици в лицето на град Пловдив и италианския град Матера са европейски столици на културата. Можем да се гордеем както с нашето културно наследство, така и с постиженията във всяка една област, където интензитета е голям. Според мен има три фактора, които са в основата на двустранните отношения. Географски, исторически и свързан с ценностите и интересите на двете държави. От гледна точка на първия, очевидно, ние сме две съседни държави, които не винаги в историята е нещо позитивно, но в съвременна Европа това е безспорно преимущество. На второ място, ако говорим за историята, тук става дума за традицията, факта, че България и Румъния, т.е. Румъния е била една от трите страни, с които България е сключила дипломатически отношения на първо място, говори сам по себе си. На трето място, ценностите и интересите. Двете страни бяха приети едновременно в Европейския съюз и в НАТО. Те споделят един общ избор. И ако погледнем дневния ред на Европейския съюз, ще видим колко общо има България и Румъния, също важи и за НАТО. От гледна точка на позитивните примери, търговията и туризма. От гледна точка на търговията, 4,6 милиарда евро стокообмен е доста впечатляваща цифра.
а пък 1 200 000 румънски туристи в България също. И ако трябва да бъдем леко критични, свързаността остава проблем, който надявам се към следващата кръгла годишнина да бъде решен. Специално за Русия и за нашите исторически връзки, тази година ние много тържествено отбелязваме тази годишнина, но тя е свързана и с 141-та годишнина от освобождението на България, тъй като вие знаете ролята на Русия в този важен акт, който връща България на картата на Европа. След приемането на Търновската конституция, създаването на новото българско правителство и избирането на княз Батенберг, руския агент, тогава са се наричали дипломатически агенти, Давидов, първи връчва своите креативни писма и е прият от Батенберг. Това става на 7 юли, преди 140 години. През тази година ние се постарахме, заедно с нашите руски партньори, да организираме цяла редица от значителни и важни мероприятия, като искам да отбележа, че в този контекст само през 3 месеца изминали, ние имахме срещи на най-високо равнище на премиер, на председател на Народното събрание и на президента на България в Русия. Това също мина под знака на 140 годишнията. Освен това организирахме концерти, организирахме изложба специална в най-тържествената зала на МИД на Русийската федерация, където лично министър Лавров откри тази изложба и ние връчихме поздравителен адрес от името на министър Захариева в присъствието на голяма група представители на българската общност. Мероприятията продължават и за в бъдеще. Българското посолство готви албум, който ще излезе през септември тази година. Връзките между двете страни са много силни исторически. Ние го знаем, нас ни свързва близостта на езика, религията и азбуката и писмеността, които пък ние сме дали на Русия. И на тези три стълба отношенията се развиват. Минали сме през различни периоди в нашата история, но винаги симпатиите между нашите народи са оставали. Самият факт, че между България и Сърбия са установени дипломатически отношения, ние от първите отношения, когато се създава третата българска държава, говори сам по себе си за значението, което България винаги отдавала на съседните страни. Разбира се, през тези 140 години отношенията между двете страни са минали през много сложни етапи, които са свързани с различните държавни образования на територията на Сърбия, в района, Югославия, кралства и така нататък. Но обединяващото през тези 140 години е това, което векове наред свързва българи и сърби. Това е една близост на езика, на религията. В днешно време нещата са така на един етап, в който може би през последните няколко години политическият диалог между България и Сърбия на най-високо ниво в историята на тези отношения. Въпрос е този политически диалог да повлияе в максимална степен за преодоляване на предразсъдъци, които съществуват, особено в едната страна, за да може примера, който дава България с демократичното си развитие, с категоричния си европейски евроатлантически избор, да зарази и нашите съседи, да можем тази общи черти, които имаме и общност на кощете и битов, да се превърне в цивилизационен общ избор. В това отношение Сърбия може да разчита на България. Ние очакваме нашите приятели да продължат със своите реформи. Те ще имат подкрепата на България, когато, разбира се, реформите се задълбочат и когато страната е готова да бъдем заедно в Европейския съюз. България и Франция, много история, много емоция, много приятелство и същевременно с това много конкретика и най-важното – силни и стилни планове и перспективи за бъдещето. Ще си позволя два емблематични примера от последните години. Не случайно именно френският президент идва през януари 1989 година и се среща с българските интелектуалци, дисиденти и с българските студенти. Едно събитие съпоставимо с своеобразен детонатор. И не случайно именно България подарява гората на мира 2015 година, която засаждат европейските посланици, кмета и министъра на Европа на 9 май в знак на солидарност с жертвите от атентатите и в знак и символика на европейското единство. Същевременно през последните години имаме едно много конкретно и много богато
търговско-икономическо, научно, академично и културно сътрудничество. Поредният пример, буквално след броени седмици, октомври откриваме поредната пряка самолетна линия София-Марсилия. И най-важното за мен е, архитектите и съзидателите на тази вълнуваща българо-френска одисея са все повече млади хора. Имам един любим цитат на Виктор Юго: «Младостта е усмивката на бъдещето на човешкия род». Виждам много млади хора и много усмивки. Смятам, че бъдещето е с нас. 2019 година е още една вълнуваща година за работата на дипломатите на България. Но тя е една знакова година за отношенията между България и Китай. Да, ние празнуваме 140 години дипломатическа служба на Република България, но тази година отбелязваме една много важна годишнина. 70 години от установяване на дипломатически отношения между Народна република Китай и Република България, която съвпада с основаването на новата китайска държава. 70 годишна от основаването. Ние сме много горди като държава с факта, че втори признаваме Китай. Ние сме втори изобщо в света да дадем възможност на днешен Китай да се развива. Това е силно оценяван факт днес от китайска страна, а още повече, че за всичките тези десетилетия ние поддържаме изключително приятелски отношения. Двете страни всъщност в днешната ера, в днешния технологичен подем, споделят своите цели за развитие, както на обществата, така и на икономиката. Не забравяйки културните ни връзки, не забравяйки и контактите между хората. Нашите две страни отделят изключително внимание на това да не се прекъсват контактите, да продължава сътрудничеството, да има обмяна на опит и на знания. И това се наблюдава и в интереса при младите хора, интереса към изучаване на китайски език, интерес, който се надяваме, че ще сложи едно ново начало и ще допълни икономическите перспективи пред нашите две страни. Действително, тази година отбелязваме 110 години от установяване на дипломатически отношения между България и Нидерландия, което се случва 1909 година, когато с указ на нидерландската кралица за първи път нидерландският дипломатически представител в Истанбул е акредитиран и за България. Впоследствие България също акредитира дипломатически представител за Нидерландия, което става през 1915 година. България присъства в Хага далеч преди формалното установяване на дипломатически отношения с Нидерландия. Интересен факт е, например, че България е от малкото държави извън великите сили, която вече е била представена на първата Хагска мирна конференция 1899 година. Към днешна дата България и Нидерландия са партньори в НАТО и ЕС. Нидерландия в продължение на години е първи инвеститор в България и продължава да поддържа това ниво на инвестиции. Имаме значителен стокообмен, който за миналата година доближава 2 милиарда евро. В България са представени големи холандски компании като Shell, Heineken и много други. Но също така, много сериозно и българското присъствие в Нидерландия. Ние имаме една значителна българска общност, която по приблизителни оценки възлиза на между 60 и 70 хиляди души към днешна дата. Вече имаме над 3500 български студенти, които са прекрасна възможност за сътрудничество между нашите две държави и представят страната ни в изключително позитивен план. В Нидерландия има три български училища и българска църква, създадена още през 2000-та година, но миналата година успяхме да закупим имот за нея, така че българската православна общност да има възможност да се чувства наистина добре представена и да изповядва своята вяра при едни чудесни условия. 2019 година, в която ние отбелязваме 140 годишнината на българската дипломация, всъщност е една много важна година в българо-японските отношения. Тази година ние съвместно с японската страна и с общо лого отбелязваме три важни годишнини в българо-японските отношения. Това са 110 години от първите двустранни контакти, 80 години от установяването на дипломатически отношения и 60 години от възстановяването на дипломатическите отношения. Може да прозвучи като клише, но действително отношенията между България и Япония устояха на превратностите на времето и на историческите промени. През изминалите десетилетия те се развиваха активно и прераснаха в едно традиционно приятелство, взаимно изгодно сътрудничество и партньорство.
Япония оказа щедра помощ на България в прехода ни към демокрация и пазарна икономика. През по-настоящем нашите отношения се характеризират с един интензивен политически диалог на високо и най-високо равнище, активни парламентарни контакти, сътрудничество в редица области от взаимен интерес, като търговия и икономика, образование и култура, наука и технология, спорт, преки връзки между общини в България и Япония, между университети от двете страни, активни контакти между хората, подпомагани от дейността на многобройни асоциации, дружества и групи за приятелство.